кармата се ликвидира с разумността, а със страданията се изплаща кармата. Всяка сутрин от доста време ви извеждам с тази книга. И сега, тази сутрин, сме заедно с природата в парка. Парченце природа в което разсъждаваме върху тези въпроси. Със страдание се изплаща кармата, с разумност се ликвидира кармата. Изплащам, ликвидирам. Каква е разликата между тези две думи? Изплащам и ликвидирам. Лик, лице, ликувам. Лико, връзка. И изнасям, изплащам, изхвърлям, изрязвам, изнавън. Със страдание се изплаща кармата, а се ликвидира с разумност. Докато ме има аз, докато аз съм тук, съм натоварен с моята карма, а когато съм разумен, разумността е степен на съзнание, което е свързано с слънцето Р, с зум, съзнание, Р, слънчево съзнание. Да се изнесем към слънцето, билките са на земята, слънцето е на небето. Разумността се ликвидира. И да поликуваме за това, че тази сутрин сме се родили отново и сега ще вдишаме чистия въздух. Ще го задържим дълго време преди да го изпуснем, за да може детлюб да се научи да диша. Защото детлюб и аз, разумния, не сме едно и също нещо. Ние сме различни неща. И докато съм бил неразумен, съм вързан тук към детлюб, който представлява моята карма, който създава в мен моята карма или моята дъхкарма. Така както
карма и дхарма създава всеки един от нас. Във всеки един момент, в който той мисли, чувства, постъпва. Тази година няма да има мед. Медът ще бъде слаб с този дъжд, с това време, в което пчелите не могат да излязат да летят. Дърветата не цъфнаха както трябва. Стават промени, които ние не ги усещаме, но на които ние влияем. Дървото за познаване на доброто и злото. Айде, Детлюб, след като ти не си аз, значи може да си приказваме. И изправи се на дървото, а така заеми позата за изправяне на гръбнака, а така да изпука. Тези книги, това учение е безценно. Дали го четете или не, то зависи от вас, дали ще страдате дълго или ще ликувате, ликвидирайки те с кармата си, така както се опитвам да направя аз. И ето, белите братки също стукат зад храста. Ще си наберем билки, ще си сварим жито и ще се радваме на днешния ден. Ден благословен да си пиете за улита. Да се храните с жито. До следващия клип. Чао!